Дания обяви, че ще приключи с имунизирането на всички до края на юни, а Израел до края на март. България обаче изостава, като след нея са само Чехия и Белгия, според данните на здравните власти от различни европейски страни. Това се дължи на все още малките количества ваксини, които получаваме. Страната ни в момента се намира на, според мен, задоволително място сред европейските държави. Пак казах, ние не сме оползотворили пълната възможност от вакциниране. Все още не е ясно коя ваксина за кого ще е най-подходяща. Според вирусолога професор Радостина Александрова, РНК ваксините, каквито са тези на Pfizer и BioNTech и Moderna, не съдържат вирус, така че няма как хората да се разболеят от тях, каквито притеснения имаше. От целият вирус има отделни негови структури, които всъщност са тези, които провокират именно нашата имунна система. Така че в едни случаи класическите ваксини въвеждат целия вирус. Дали той ще бъде жив, отслабен или ще бъде напълно инактивиран, но е целия вирус. В други случаи видяхте, както е при ваксината на AstraZeneca, друг вирус, в случая аденовирус, в него се въвежда само генът за този белтък, който ни интересува. ДНК ваксините въвеждат директно генът, РНК ваксините пък са следващото ниво, тъй като ДНК трябва да се превърне в РНК и в белтък, а РНК директно дава информацията за белтъка. Паралелно с вакцинацията на хората от първата фаза ще започне и тази от втората – потребители и персонал от социалните домове и учителите. Или ще става в училищата с екипи, които ще ходят от РЗИ, или ще става и от личните лекари, но предимно колегите от РЗИ ще извършват тази вакцинация. От 25 януари започва масово тестване на учителите с антигенни тестове. За да видим каква е така наречената скрита заболяемост сред учителите, за да можем да им осигурим така по-голяма сигурност на тях и за да преценим каква е готовността на системата да стартираме частично присъствено обучение на българските ученици. Здравният министър уточни, че има готовности за вакциниране на участниците в секционните избирателни комисии. С предимство ще са тези в мобилните секции, в които ще гласуват хората под карантина.